Нови хит, въобще не е хит, но е. New hit, baby! Каже, не е хит, но е. 2006, Juice and Mina! Break em up, dude, here we go! Dude, 93, boom, you the film! Dude, а моя хит, dude, the energy! Все почина лако, лепо съм ти рекал, сутра ме назови. Ние сме о сексу и ние сме о лови. Пичем о шампаня, скупане о врелой води. Мина дочи, биджи ходи. За това лучи реализую се с нови. Проджу ме ови от юче и ума ме ме нови. Ти си най-голя на сцени. Само так лучу да жени. Нема, ко ти се ние отваро. Навечу се штекери, кой е вече барон. Нема, ко те ние смаро. А ти кът се напораш, одуваш и као балон. Руди коса, све због посла. Най-лепша си кът си боса. Никак ми те ние доста. Топия твоя лекота. Будим се и кът те нема. Мой живот е пун проблема. Въздух е пун здрасти. На корена чупасти. Приди ми то лако, загрли ме яко. Желим бити сигурна да не стано желиш. И пас ми овако, да ме ниси такто. Ако чуем да с неком другом креве дели. Ти си мое злато, само мое благо. Боле да ме слушаш жер, ништо ти не веди. Мораш да ме пазиш и увек да ме мазиш. За уга се твоя не можеш да ме се решиш. Па кой е реко да очу да те се реши? Кад си ми едина, спокоя. Играш се са мно, утераш ме да побеснем. Отвараш кавец, пущаш ме да отлетим. Остави чу я ню, да би има теб. Любав и любав, не мога против себе. Не губим нища, живот е юнако коцка. Я ти опасно любиш и ногти ма коцкаш. И ако не съм у загрилен и твом, моментално мене хвата не.